Здравейте, приятели! Два дни не гледахме мачове от европейското, сега отново е време за футбол, време и за прогнози. Днешният ми събеседник изглежда толкова добре, че спокойно може да замени това, с което се занимава и да стане модел. Цели 5 пъти е печелил наградата футболист на годината в България, играе за Наполи като централен нападател и е капитан на националния отбор на България. Преди да видите кой е това, ви напомним за нашата игра. Може да спечелите тези страхотни слушалки с микрофон, предоставени от магазини за бяла и черна техника Зора. Как може да ги спечелите, като отдолу в коментарите дадете своите предложения. Колко гола с глава ще бъдат отбелязани до края на европейското първенство? Казвам ви, че до момента са 14. Всъщност аз проверих 15, но от УЕФА решиха, че един е автогол, така официално са 14. И другия въпрос, на който трябва да отговорите отдолу в коментарите отново, е кой според вас ще стане голмайстор на европейското първенство? Отново е време за прогнози. Евдокия, здравей! Здрасти! Ти си ни следващия събеседник в секцията за прогнози. Два мача, за които ще говорим с теб. Започваме с Уелс и Дания. Твоята прогноза? Моята прогноза е поне 2,5 гола. Мисля, че Уелс ще победят с 2-1. Но да, мисля, че ще е по-резултатен матч. Всичко, което се случи с Дания, нали, и Ериксен, би било страхотно, ако могат да продължат напред, но с оглед на нещата и как са представили двата отбора, за мен Уелс са в по-добра форма и мисля, че ще успеят да победят този матч и няма да се стигне дори до дуспи. Мислиш ли, че може Уелс да стигне толкова далеч, както на миналото европейско, тогава отидоха на полуфинал? Ами по принцип всичко е възможно, но не за момента, защото има доста по-силни отбори от Уелс. Но това е хубавото във футбола, че не можеш да предскажеш абсолютно всичко. Всичко е възможно, но на този етап поне това аз мисля. Защо не ти вдъхват дъчаните увереност? Малко живнаха в последния матч. Да, живнаха 4-1 с Русия. Добре изглеждаха, но сега матча няма да бъде и в Дания. Нали? И тогава ще е малко по-различно. Да се надяваме, че ще е един много хубав матч. Пак всичко е възможно, както казвам, но пък Уелс са в доста добра форма и мисля, че и Гарет Бел, като пораздвижи малко, ще вкара 1-2 гола. Сега отиваме към един друг отбор, който е в много добра форма – Италия. Италианците играят с Австрия, пак няма да са домакини. До сега играха в Рим, отиват на Уембли. Да, малко по-трудно, като не са домакини, но те са в доста добра форма и всичко, което правят, е доста впечатляващо. Нали, тази серия, в която са 11 мача без допуснат гол и 30 мача без загуба, е нещо удивително. Прогнозата ми за този матч е пак на 2,5 гола, 3-0 победа за Италия, според мен. Първият матч, между другото, аз казах, че ще победят 3-0 срещу Турция и се случи. И те са доста резултатен отбор, така че мисля, че е възможно да си победят с 3-0. Така дали ще допуснат гол, не знам, но това мисля. Ти играеш в Италия, знаеш там какво е настроението, когато има такова първенство. Очакваха ли хората и ти също да се представят точно по този начин? Ами хората очакваха, да. Аз понеже си поддържам връзка с много от моите съотборнички и като цяло хората от клуба, и те си бяха доста, нали, надъхани за отбора. Бях сигурни, че ще се представят много добре. Постоянно чувам, нали, за Чиро Имобиле, колко е добър, в каква форма е. И да, в Италия те си очакват да са европейски шампиони. Супер! Ти какво очакваш? Докъде могат да стигнат според теб? Ами, с отбора, който имат, да, със сигурност мисля, че могат да стигнат по-напред и както виждаме, не им се падат за момента много силни отбори, но пък в момента, в който примерно се изправят срещу отбор като Франция, Англия, може би ще им е малко по-трудно, но пък да видиме. Те са един от най-добрите отбори в момента на това европейско. Благодаря ти за твоята прогноза. Да видим дали ще познаеш. Желая ти успех. Мерси, чао.